Директно от Варна до Коврат. Всички знаете тази песен, така че ако искате всички може да станете така, окей? Всички горе! Въздуха на всички. Конса и да вече избухва така. Как? Като се разбират сайта, бе, всички котини хора така, критикнете. Заедно създая дума и улица на дете. А яките всички се спират с протест. Варна, Варна, оттам идвама. Свобода и това е най-хубавата част. На всяка готина жена. При-па-па-па, при-па-па-па. Знаете, вече уличният ми жаргон. Ако си запалне се за този купон, вместо пистолет аз имам микрофон. В пълнителят ми има думи вместо патрон. Ако искате всички да се забавляваме, ръцете си дигнете така, а сега нека всички да повтаряме. Ла-ла-ла-ла, а-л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 а, защото всички сме ла-ла-ла-ла, а-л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 а, защото всички сме ла-ла-ла-ла, а-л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 а, защото всички сме ла-ла-ла-ла, а-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, защото всички са ла-ла-ла-ла. Хулиганите искам да хвана жената.